И здравейте хора, аз съм Матео и днес ще играем на Minecraft Survival Games. И от много отдавна не съм снимал и реших да снимам клип. И сега ще играем на Survival Games. Ето, в момента сме на Survival Games. И където пише join, да влезем, да видим по... О, 15 човека! Първо 15 човека! Тук не е почнал мача. Почна ли са го? За сега тук те 9 човека да влезем, не ме да влезем. Ще свърна, нарочно ме свърна, защото са много хора. Притъпкаме. Дебе. И ето, заради така се да заради мапа. Ето, долу честовете, Enchanted Table. Аз винаги не тръгвам към честовете, защото не знам, ще не тя. Почваме! И ламбечвам! Дай газ. Сега надежда се да намеря някой чест. Те долу излизат, всички се сбият за 5-4 честа. Няма смисъл. Чест има. Голям късмет. Брадата ще да забравя. Пръшки. Не знам, кой ти биски или кой. Там нещо. Брадата! Лапкама. Къде? Ага. Давай ты, мами. Стой, да ме убият, хора, че... Не. Тъп. И той умря, и аз умрях. Как бъга. Но, мразя те да се бъгва. Бягай. Те. И пак да влезем, да се пробваме. Виж колко ме хора, май гад. Сега пак ще ме спори. Трудно чекай, тук да влезем. Тук. Влизам. Тук пак не също май. Не. Той тук те го пише горе. Някой излезе. В момента чакам. Тук те може да срещаш с някой приятел, като клекнеш. Например, ето сега. Не ми обръща внимание. Виж как лякато. Как лякато. Я да видим къде е нещо. Как? Не вървам бомба. Аз винаги отивам към храстото, който стане и стане. Мами, по-бързо си. Не сега, на някакъв език пишат, драги са на китайски или японски или не знам. Понякога тук те се срещат българи, много рядко е. Но срещам българи. Рядко. Тук е хора. Трудно към те. Не. Смисъл вече. Честно ме. Не са бъгай. Аре бе. Гати бъгай. Ето.
Виж, бъгнем се хора. Ага. Аре, няма този работи за полза. Видяхте ли как се бъгна? Още и тук, виждате ли как се бъгва? Ама, я ще не ми заради хубава мапа. Катя ли бе? Ето, пак се бъгна. Диамант, хора! Yes! Бичес! Те са саги. Ама, храната се взема. Един диамант. С него нищо не мога да се направя. Към къде тръгна, хора? Мяр е точно към тук. Ето хора, отбъгнем за пак един чет. Ха-ха! Луки, тук. Тук. Ако искаш да си куче, но как ще си куче? Брони. Той. Всичко окей за сега, ама... братвата е. Там един мака. Да го пием ли? Ще го пием. Или по-добре не. Пак ми се бъгна един час. Или то там, където бяхме. Да. Как ми се бъгва това? Фак! Бягай му! Ама пак. И това беше за този клип. Ако ви харесало, дайте палец нагоре и коментирайте. Чао!